Дами и господа, в рамките на дните на българското изкуство в Канада през април бяха за българската общност полуфиналистите от България Търси талант, а сега ще пеят и за нас. Представям ви Весела Морова, Евелина Цонева, Константин Бейков и Янко Янков, група Спектрум. Να κεράν κόπο δρανίου νης μπέλα ρε Καναδόν κοντσε μοβίλε φορκάσε Заповядайте, Веси, Евелина, вие сте дами момчета, кацайте където намерите, добре, добре дошли сте ми на гости, група Спектрум, сядай отгоре смело. Без да преувеличавам, за мен Спектрум, вие сте едно безалтернативно музикално явление. Въобще тази колаборация между и този специален почерк, фолклор, източно-православното, хорово пеене, акапела, чрез който възнасяте българското слово, ви прави уникални. Благодаря ви още веднъж, че ми гостувахте. Благодарим. И да ми разкажете за вашата прекрасна мисия. Българска мисия България. Та, вече сме на тема мисия България. Да отидете, какво беше, до Чикаго и назад, до Канада и назад. Ниагара и назад. Да. Ми, Веси, заповядай ти. Какво се случи там по време на празниците? Това беше всъщност едно дълго планирано турне, за което така се отвори една пролука. Всички обстоятелства благоприятни съвпаднаха. Благодарение на това, че музей Борис Христов в София празнуваше 20 годишнината, те ни помогнаха, така ни взеха под крилото си, за да пътуваме с тях и заедно с тяхното представяне също да се представим и ние. Имахме 5 концерта в рамките на 10 дни.
в малки и големи градове. Торонто, Отава, Монреал. Запознахме се с българските общности в тези градове. Те наистина са много, много бройни. Викаш, очаквахме 10 човека, те се оказаха хиляди. Дори в най-малките градчета има българска църква, например, към която има... Православен храм български. Да, да. Да, ключ, колеги, ключите се. Ниагара, кичена. Аз дадах началото думата на Веси, има да тръгне разговора. Така че смело, Ивелина, и ти да изкажеш твоите впечатления от пътуването. Снима ли се там на Ниагара? Направи ли? Снимах се навсякъде. Моите впечатления, свързани с турнето, бяха по-скоро така чисто приягод като предизвикателство. И като възможност всъщност да се сплотя с колектива, тъй като официално вече от 2 месеца работим заедно. Да, да, виждам, че си... смисъл... Сплотили сме, да. За първи път те виждам, да, да, да. Да. Но той има приемственост при тях. Okay. Колко години направихте Спектър? 10. Това е 10-ти ни сезон. И сме... Даже, да, може да се каже от самото, от първата репетиция на Спектрум, вече станаха 11 години. Май месец 2012. 15 години. Беше, да. Но така официалния... на хубавата българска музика. Да, много е важно да кажем, че за Спектрум една от основните цели е точно да прокарва мост между българската публика, чуждестранната публика, сега българската публика в чужбина също. Тъй като ние и в музиката ни се стремим да свързваме западната култура, джаза, поп-музиката с българския фолклор. И обратното, да поднасяме българския фолклор също по интересен, разбираем начин за западния човек, за когото това е все още някаква екзотика. Така че това е, според мен, едното мото, под което мина и път. Да, много ми е интересно как представяш, Константине, песента Баклава. Песента Баклава е... Ваш хит, не я представя той, ние я представяме и разказваме. Това ми е много интересно. Разказваме за Съня на Косо, защото... Истината... Ами, аз много живо си спомням период преди доста години вече, когато Косо сподели, че му е все пак трудно да пише авторска музика, така идеи музикални. И в един момент каза, дори ни писа по чатовете, че всъщност имал много интересен сън, в който Swingle Singers, тази група, на която всички сме фенове и някакви последователи в България, изпълняват негова авторска композиция, наречена Баклава. Да. И на всичко отгоре успял да запише темата от съня си и в последствие хармонизира и имахме първата му авторска пиеса, наречена така Баклава. Само че големите творци в групата, които пишат авторска музика, Янко е, може би, основният човек с най-много авторски парчета, Веси се пробва много успешно с авторски текстове. Проба, чакай! А, гледай! Много успешно! Не, не, напротив, напротив. Нали? За 10 години... 10 години и накрая минахме проба. Е, виж сега, то я за 10 години едно текстче. Шегум се. Имаш много добри попадения. Така че, да, Баклава може би даде началото, но... Чече, гледас от Баклава с Бъклица и Идрян, не разбрах как ви приеха, всъщност, българската публика. Стигнахме до там, че са многобройни, че ви е направило впечатление, че са страшно много българската диаспора там. Да, и са много сплотени, така много, много са свързани с българските традиции. Между другото, имаше много сълзи. Слушайки ни, хората преживяваха. Може би, защото не бяха чували по този начин изпълнена музика. Някак си... Сказах на предишните ми гости, май нещо им гостува, че като си вънка и като чуеш българска музика и въобще нещо, нещо свързано с България и ти става едно миличко, такова едно, не знам. Корена се тежи. Емоционално. Да, да, да. Корените тежат. Това е много хубаво. Трябва да се върнете пак там. Обещахте ли? Вече ни познават, така вече... че надяваме се да се върнат. Т.е. имало е някакво съмнение сега тези какви са. Ами не знаеха какви сме. Не знаеха какви да. Сме, да. Не са с черни сака, нямат табелки тук, нали, от някаква групировка. Да, пастори на нещо. Не сме от тези изпълнители с едно малко име. А как успявате, да, 10 години, да каза ти близо 11, защото вашата музика е много специфична. Тя не е комерциална, тя е точно мисионерска. Как успявате да се задържите толкова време? Имало ли е моменти, в които си кажете, бе, хора, трябва да караме нещо по, не знам, модерно?
Мисля, че постоянно има такива моменти. Ние сме много критични към себе си, един към друг, но това не е... Това е някаква сила, която ни движи напред. Защото факта, че за тези години се умяхме да се превърнем в коректив едни на други, а не да се изпокараме, това мисля, че много добре ни държи и ни тласка напред. Много често си мислим за какво трябва да пеем, каква е публиката, до която трябва да достигнем. Мисля, че акапелната музика има тази привилегия да бъде лесно достъпна и разбираема за всички, защото често казваме, че всеки човек има този инструмент, който ние ползваме. Човешкият глас е нещо, с което всеки може да се идентифицира по някакъв начин, и затова пеенето на хора в хармония веднага привлича, приобщава слушателя. Оттам нататък вече трябва да се съобразим с музикалните предпочитания на публиката и своите също, тъй като ние слушаме различна имахте музика. Ли, да, имахте ли някакви притеснения? Все пак отивате на някакво място, където не сте били, не сте пяли. Не знам, някакво притеснение, че как ли ще възприемат пък сега нашата общност, нашата музика? Вивелина? Аз смятам, че бяхме подготвили така един изключително добре сформиран асортимент от различни като разностилни така стилове, жанрове. Така че да докоснем максимално много хора. Особено така етно програмата според мен достигна съвсем емоционално до Защото вие сте били черешката на тортата, доколкото разбирам. Точно така, да. Говоря особено в дните на българското изкуство в Канада. С вас, ваш концерт завършва там програмата. Да. Други впечатления, които ви направиха там? Говорихме за българите. Местните хора също ни направиха много добро впечатление. Разбира се, ние сме чували, но сега, когато се срещаме с тях наживо, имахме възможност да общуваме с хора, които са професионалисти в тази област, с акапелното пеене, които много на концерта в Торонто дойдоха, така да се каже, канадските ни колеги. Значи се пече, дами и господа, скоро запис на нов албум в Канада. Защо не? Освен това, ние всъщност не сме ходили на западното крайбрежие. Чака ни Ванкувър и цялата тази област. Ние бяхме в един регион, който е колкото няколко Българии, обаче какво е той за Северна Америка? Каква област там? Всичко е наблизо там. Да, ей, тук е. Да, малко като излезем от града на 130 км. Ние сме близо, ние сме в града, до центъра сме близо на 40 км. Няма проблем, там всичко е по друг начин. Пожелавам ви да имате още световни турнета, защото сте много, много готини. И да пожелате, да творите. Ти се адаптира вече, нали, към тях? Абсолютно, да. Чувствам се съвсем като дома си. Така че съм готова за следващите турнета. Внимай, че те много дигат летвата. Много са добри. Тя е дигна. Само ще ви кажа една скоба преди да завършим. Ни помага да вдигаме още повече. Да. Чух някъде... квартети се водиха четирима, не така? Квартет. Да. Квартет. Да пеят хорово и викам, Спектрум, но те някакви младежи бяха. Смятай колко добре сте наложили този формат. Тоест, Спектрум вече не е просто група. Спектрум е формата, направена на такава музика. Полифония, нали? Да, да. И така. Ами, това е отговорност, така че благодарим. Моля ви се. И аз ви благодаря, че бяхте мои гости. Ами, дами и господа, това беше всичко за тази вечер. Ще се видим следващата неделя отново в 20 часа по телевизия Евроком. От мен, приятна вечер.